и колон, играеш карате и в същото време правиш сандвичи. Нямам такива неща. Само инструменти и кацаглес. Трудно се впечатлявам, но ти успя, мистър. Така, първо правило. Научиш ли да станат мъже? Гласи, слушай, мъже. Благодаря за подгряването, господин Паулус. Аз поемам от тук. Моля, ти си мъж колкото купа шербет от розовия. Отци, това е чук. Отбележете, няма точе и не идва с пасната чанта. Ще го има ли на теста за мъж? Записвай, ще препиша от теб. Ето, проби няколко дупки в градата. Ще се справиш ли? Мисля. Отлично! Силно, правилно налягане. Така ползва мъжът инструменти. Като пиенето на смес за кекс. Ага. И аз! Тихо, Гроздов. Истинският мъж не вика и аз. Истинският мъж казва, дай да пробвам. Дай ми да пробвам! Така то бива. Ей, вижте! Станах инструмент! Да бъдеш мъж е да поправиш каквото си щупил. Включително сърца. О, да. Но е друга лекция. Наричам я не си ти, аз съм. Сега нарежи. Аз ви давам картачът. Неудобно! Аз нямам нищо за теб. Дядо Кърт може да бъде без